Сачилян, Робо Синян, чай, Робо Синян, Робо Синян, чай, Робо Сачилян. Моята квартира, панели ми гадже, никога не питам никога, иска или не. Отстречовен за киронавтата, който кара най-бързите коли в България, и за всички негови приятели, за Кристиан от Герман, човека с много голямо сърце, за Мартин, за Валю, за братята, за багерите, за Дани Дъмпера, за Ники Джукара, за Мартин Колев и за Мария, най-големия строител на България. Също така отстречовен за най-голямата и коректна почистваща фирма в България, Бонанза Бачорски. Ставам сутрин рано аз, цигара паля, кафето дига вече, аромат на пара.